Здравейте хора, днеска пак с Никола, новата поредица, ще правим видео. Това е третия видеоклип, не можахме да направим това. И давай! Това беше хубаво. Почваме втората снатка. Така. Давай третия опит. Не моля те, оцели и третия опит. Моля те, Никола. Айде! И така, следващия видеоклип аз ще бия, Никола ще снима. И ай, чао!